Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Министър! Това, което Комисията е предложила за отпадане на текста, е било в смисъл на целия доклад, който беше дотук, и в това, че в чл. 21, ал. 1, т. 23а не съществуваше. Сега с гласуване Народното събрание, тук, които присъствахме, взехме решение, че в чл. 21, ал. 1 ще има т. 23а. И е съвсем естествено, следвайки философията на закона, който е част от този член, който е част от законопроекта, внесен от „Обединени патриоти“, да се съобразим с вносителя и да отхвърлим предложението на Комисията, като оставим текста на вносителя да бъде действащ. Още един път обяснявам, става въпрос за нещо, което вече пререшихме в Народното събрание. Това е една логическа крачка по-нататък. Благодаря. Благодаря за пояснението, господин Ерменков. Тъй като вече приехме 23А, т.е. в случая би трябвало да приемем и параграф 14, т.е. да гласуваме против предложението на Комисията. Да, благодаря.